Здравейте и добре дошли на видеопрезентация на 4-стаен апартамент в квартал Сарафово. Сега ще ви покажа как са разпределени стаите. Голямо антре, което отива към хол с квадратура над 34 квадратни метра. Вдясно е първата спалня с излъзна тераса. Следващото помещение е втора по-голяма спалня, родителска. А в ляво от коридора остават тоалетна самостоятелна с баня с тоалетна. Няма да влизам, тъй като е тъмно. Продължавайки напред по коридора, в ляво е най-малката спалня, която е тип кабинет или много малка детска стая. Отлично за хората, които работят онлайн. И влизаме в най-хубавата част от апартамента. Това е прекрасния, изключително светъл, просторен, южен хол. С квадратура над 34 квадратни метра, както ви казах. И това, което е хубавото за него, че към момента си има гледка море, която, разбира се, не може да бъде така потвърдено, че винаги ще е така, тъй като има парцели пред апартамента, могат да бъдат застроени, разбира се. Да ви покажа и от тази страна. Много голям хол, възможност за инсталиране на кухнята в тази част. Трапезна маса тук. Да кажем, телевизор или от тази страна и ъглови дивани, съответно както ви е удобно. Може да се направи голям кът с дори два ъглови дивана тук. Скосове, които са съвсем леко козметични, въобще не са големи. Ето отново и тук ги показвам, абсолютно малки. И апартаментът се продава в степен на завършеност на тапа, т.е. мазилки, замазки, входни врати, ключови контакти. Ето отново да видите и тук терасата, която още няма монтирани парапети, но ще се монтират парапети от ковано желязо. Това е апартамента. За следващи въпроси оставам на среща. Станислав Новков от имотен партньор. До скоро!